И какво са хора, добре дошли в нещо. Днес ще си говорим за всички нови неща, които дойдоха в Fortnite Mers 2022. И естествено, Fortnite Mers е един от най-хайп апдейтите, които получаваме през цялата година. И да, получихме доста нови неща. Имаме два нови мифик айтема, нов бос, нови скинове и даже имаме безплатен скин. Ще говорим за всички тези неща. Естествено, когато ви хареса, може да пълно лайк, че да се абонирате и може да спойте като има едно, ако си купуете някои от новите скинове. Добре, сега нека започваме. Първото нещо, за което ще говорим е ето това нещо. Първо, както му е видите, реалите дървото вече е заразено от крома. Това е една от по-големите промени по мапа в този апдейт. Другите промени са, нали, по-такива малки. И ей, този диджей, който виждате, не е новия бос, а всъщност е свързан с новото мифик абилити. Реално не може да го биете. Той просто стои тук и диджейва, нали, като цяло. Това е неговата роля. Но имаме ето тези нови неща. Както му е видите тук, около реалите дървото се спамват няколко такива. Ето това е иконката, която ще ви излезе на мапа и може да спамвате на други места по мапа. Като цяло, като дойдете това нещо, трябва да емолтните. И като емолтните, нали, танцувате и след известно време ще свърши и ще получите новия мифик айтъм. Та, този мифик айтъм е много подобен на върколака ръкавиците. Първо във превръща в нещо като върколак. И после, нали, е, това е left клика, това е бейс катаката. Също така с пейс моя дашните, което за мобилите е добре. И бих казал най-специалното нещо на този айтъм е, че като натиснете с десния бутон, получавате е този ефект. И като цяло това ще ви показва и ще марква всички енемита, които са наблизко в обсега ви. Така че това ще е доста полезно, тъй като ще може да разбирате къде са хората. Така цяло това е един от новите мифик айтъми. Много лесно се взима, което е най-ес, буквално просто трябва да дойдете и да танцувате и го получавате. Така че това е промяната на реалите дървото. Също така Fortnite Mers ще продължи до 1 ноември, така че имате около 2 седмици да играете с новите неща и да правите чалендж, за които ще говорим след малко. Сега ще ви покажа новия бос и това, което той дропва. Но преди да отидем при боса, ето това са новите кокошки. Като цяло просто имаме зомби кокошки. Абсолютно същите са като нормални кокошки, поне на пръв поглед. Също така, поради някаква причина в момента, по време на Fortnite Mers няма да има лодки. Така че това е леко странно, не знам защо ги махнаха. Вероятно, като свърши Fortnite Mers ще ги върнат. Също така, отново имаме джъмскера зомбита. Ето. Добре, сега нека ви покажа всъщност новия бос. И реално босът е малко по-различен от останалите босове, които сме имали. Реално като влезете в къщата, на пръв поглед няма да го видите, защото трябва да го призовете. Първо трябва да идете в мазето. И ей, тук има едно ново място, което преди го нямаше. Махни се, ако може. И като слезнете тук отдолу, виждате това нещо. Трябва да дойдете тук. И ще започнете ритуала, с който да призовете всъщност боса. Така, той би трябвало да се... Ето, така, спауна съм. Е, това е боса. Има пъмкен лунчър, така че внимавайте, аз тук малко ма шибна с него. Така, ще го убия сега, набързо ще ви покажа точно какво дропвам. Така, окей. Убих го. Абе, тия зомби са леко достатни, между другото. И ето това дропва боса. Дропва пъмкен лунчър, плашове, фарфлай джарове и мифик Silenced SMG. Кажа, това е оръжието, което дропва боса. Очаквах да е нещо малко по-специално, а не просто мифик версия на Silenced SMG-то, но това е положението, това е оръжието, което дропва боса. Кажа, това е новия бос и промените, които получи Grim Gables. Сега да поговорим всъщност най-накрая за безплатните реворди, тъй като съм сигурен, че много от вас искат да чуят за тях. Ще има няколко всъщност безплатни реворда, което е доста найс. Първо има нормалните Fortnite Mers квестове, които ще ведат следните неща. Като комплитните 5 от квестовете, ще получите безплатен глайдър. Ако направите 13 квест, ще получите безплатен бакблинк. И ако направите 25 квест, ще получите безплатната кирка. Което е доста найс, все пак ще трябва да направите квестовете, за да ги получите, които всеки ден се отключват постепенно. Но да, стабилни безплатни реворди. Обаче също така имаме и безплатния скин. Сега безплатния скин е малко по-труден за взимане, често казано, доста ще трябва да граните, за да го получите. Ето всъщност какви са неговите квестове. Като цяло ще има 3 неща, които може да отключите, свързани с безплатния скин. И за трите неща ви трябва да качвате нива. Значи за безплатния бакблинк трябва да качите 10 нива, за безплатния лоудинг скин трябва да качите 25 нива, а за безплатния скин трябва да качите 50 нива. Което е много, особено ако нямате чаленджа. Така че бая граници, няма какво да вложа. Доста граните. За хората, които имат чаленджа, това ще е в момента доста добре, тъй като лесно ще могат да дигат нива. За хората, които нямат чаленджа, обаче леко unlucky. Не знам
знам как ще ги дигнете тия 50 нива. Но да, като цяло това е безплатният скин. Самия скин според мен е як. Също не съм сигурен дали трябва да качи тия нива до края на Fortnite Mers или може и след това. Никъде не го пише, така че не искам да ви кажа нещо и да възложа. Като излезнат тия квестове, тогава ще видим дали ще е до края на Fortnite Mers или всъщност да може и след това да ги правите. Кажа хора, като цяло това е за безплатния скин информацията. Този път го направиха малко по-различно от обикновено. Например, ако сравним с Winterfest, където просто ги получаваш веднага скиновете, като отвориш подаръците. Кажете ми дали според вас се струва гранда за този скин. И да, сега нека продължаваме. Също така, друг айтъм, който се завърна за Fortnite Mers, освен Pumpkin Launcher-а, са бомбоните, което е да, се тая честно казано. Обаче айтъм, който беше махнат този апдейт е Grappler Glove, вече го няма в играта. Също така получихме новия Zero Builds Horde Rush Game Mod. Така че този път ще имаме Horde Rush, обаче в Zero Builds няма и строите. Така че това ще бъде доста интересно. И сега нека поговорим за другите нови Fortnite Mers скинове. Първият скин се казва Ava и според мен този скин е доста як. Има две форми, нали, човешката форма и после другата, като се трансформира. Също имаме поредната колаборация между Fortnite и Rick and Morty. Този път скиновете са Queen Summer и Mr. Mysix. Също така имаме още една колаборация с Evil Dead франчайза и скина, който ще получим, се казва Ash Williams. Аз също не съм запознат много с тая колаборация. Да, за хората, които не знаеха, този скин също от колаборация. Имаме друг скин, който се казва Vivica Saint, който ще дойде в бъндъл с квестове, които като ги направите, ще му получите 1000 V-Bucks, който е доста найс. Друг нов скин, който имаме, се казва Abyss, който изглежда доста найс. Също така имаме новия Бонджамин скин, който изглежда доста найс, честно казано, смисъл скелет, братле, какво не му харесваш. Имаме също така новия Реми скин, който е така аниме инспарен скин. Има два става, нали, човешката му форма и така дявол формата му. И имаме още един скин, който се казва Jack Assassin. И също най-вероятно новия бос ще бъде следващия крюпак скин. Нали, това не е гарантирано, но има ликове, така че вероятно това ще бъде следващия крюпак скин. И да, като цяло това с скиновете, според мен са доста стабилни. И също искам само набързо поговорим за един от новите безплатни бакблингове, който може да получите. Бакблинга се казва Chrome Seed и това, което пише на самия бакблинг като описание е A Beginning for the End. Сега това отново е един от поредните тизъри за това, че всъщност това ще бъде последния сезон в Chapter 3. Няма много детайли в това видео, ще направя много скоро видео, в което говоря в детайли за всички спекулации за това, че следващия сезон ще бъде Chapter 4. Да, това е доста интересно, че получихме поредния такъв митичен айтъм, на който описанието му е такъв тизър за това, че края идва. Също така, демиджа на Evo Chrome Shotgun беше бъфнат в този апдейт, така че оръжието ще би малко повече демидж, което е доста добре, тъй като оръжието не е много добро. И последно нещо, което искам да споменам, е, че получихме лик за това, че самолетите ще се върнат следващата седмица. Това не знам как да го чувствам. Ще видим колко силни ще бъдат. Надявам се да не са много силни. Ще видим. Но да, самолети би трябвало да се върнат друга седмица. Така че, хора, като цяло това е за видеото. Кажете ми какво мислите за Fortnite Mers. Хареса ли ви апдейта? Не ви ли харесва? Според мен апдейта е, нали, доста стабилен. Така че, хора, ми ще гледате Покемон и свим следващия път. Тъй, че до тогава.